продължаваме с разговор по водеща тема от последните дни. Лукойл обяви, че обмисля да продаде рафинерията в Бургас. Какви са причините? Нарушавала ли е България санкциите срещу Русия? Има ли опасност от поскъпване на горивата? Мой гост по темата е бившият служебен министър на енергетиката Росен Христов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Христов, как приехте вие новината за това, че Лукойл обмисля дали да продаде бизнеса си в България? Изненада ли беше за вас? Със сигурност не беше изненада. Аз и друг път съм коментирал, че е много вероятно да се стигне до такова развитие на събитията. Имайки предвид също и бизнеса на Лукойл в други държави, както знаете, в Италия скоро беше Лукойл се оттегли. Отдавна се спекулира, че Лукойл иска да напусне Румъния. Така че не е нещо ново, особено имайки предвид развитието на събитията през последните месеци, натиска, който се оказва и в страната, и като цяло в Европа с нови пакети санкции. Т.е. това е един голям риск за Лукойл да продължат да оперират в такава среда. Дали обаче Лукойл наистина възнамерява да напусне България или да продаде на дружество, което да речем има скрит руски дял, скрито руско участие, както се случи в Италия? Или поне има такива подозрения? Това е доста вероятен сценарий, мога да кажа, имайки предвид силната свързаност на сегашните управляващи с руските олигарси. И особено, както пред няколко дена излезе информацията, че е имало вече 3 срещи на високо ниво между премиера и... Нашия премиер. Да, нашия премиер. Това беше публикувано и в ПИК. Има писмен отговор на премиера до питане на Делян Пеевски в Народното събрание, така че документът е публичен. Едва сега се разкрива, че всъщност в периода юни-септември имало 3 посещения на високостоящи ръководители на Лукойл в България. Срещите не са документирани, няма записки, няма протоколи. Обяснението е, че са водени в така наречения работен формат. Но имайки предвид и това, че сегашни управляващи при предишния си мандат също силно поддържаха руските енергийни бизнеси и с доставките на руско ядрено гориво, и с покупките на руски газ, не директно от Газпром, а през посредници, няма да бъда изненадан, ако купувач на Лукойл се окаже някаква новорегистрирана, никому неизвестна инвестиционна компания, базирана в страни, където трудно се осъществява обективен контрол и де-факто да се пребрандира собствеността, като Лукойл продължи да държи контрола. Ако управляващите сега имат връзки с руски олигарци, както казвате вие, защо тогава искат да спрат вноса на руски нефт в България? Спирането на руски нефт всъщност се иска от ДПС и ГЕРБ. Както виждате, продължаваме промяната с всички сили се борят за запазването на дерогацията. Всъщност това е дерогация, която те уредиха. Румъния, например, въпреки че там също има рафинерия на Лукойл, никога не е осигурявала такава дерогация. Така че продължаваме промяната при предишното си управление. Уредиха тази дерогация и в момента, както виждате, правят всичко възможно тя да бъде продължена максимално дълго. Вече няколко пъти се проваля гласуване на по-кратки срокове за тях, за нейната отмяна. Така, според вас трябва ли да се отмени тази дерогация? Да се откаже България от руския нефт? Според мен всичко в енергетиката трябва да става плавно и организирано. Това многократно съм доказал и с предишната криза с газа. Всякакви резки движения в енергетиката не водят до нищо добро. Тоест това, което трябваше да се направи е в рамките на тази дерогация, която така или иначе вече е уредена, е да се поиска от Лукойл един детайлен график с редица действия, които те да осъществят, за да си осигурят неруски петрол след изтичането на тази дерогация. Това е едното. Другото е, при условие, че руският петрол е значително по-ефтин, трябваше да се направи това, което направи служебното правителство, да гарантира максимално ниски цени на горивата на българския пазар. По време на служебното правителство ние ги заварихме на 3,50, усмяхме да ги смъкнем под 2,40. Ама как успяхте?
с много преговори, с демонстриране на воля за прилагане на европейските процедури, включително и за ограничаване на дерогацията, така че изцяло ползата от този по-евтин на руски петрол да отива до крайният потребител, а не да остава в Лукойл като печалба. Означава ли това обаче, че ако цената на горивата може да се смъкне с преговори от страна на политиците с Лукойл, означава ли това, че пазара в България не е пазар всъщност? Не е честен пазар, не се определят цените на пазарен принцип, както трябва да бъде. Значи, в енергетиката, включително и сектора с горивата, като в частност, пазарите са подложени на много силна регулация по обективни причини, именно защото има дъщи играчи винаги, някой има стратегическо предимство, т.е. чисто пазарният принцип в тези сектори не работи. Така че именно за това имаме и Комисия за енергийно и водно регулиране, имаме много регламенти, включително и на европейско ниво, които структурират този пазар, тъй като той не може сам да функционира на чисто пазарен принцип. Така че в такъв един силно регулиран сектор държавата определено има много инструменти за влияние и за коригиране на поведението на играчите на пазара. Включително и в България, при положение, че ние имаме една единствена рафинерия. Тя има стратегическо предимство да работи с руски петрол, който в момента има таван на цената, много по-евтино от алтернативни варианти. Така че целта на държавата е тази полза да не остава в Лукойл като печалба, а да бъде прехвърлена към крайният потребител. Именно това трябва да е и концепцията за уреждането на тази дерогация. И същевременно, както аз казах, трябва да се действа за алтернативни източници на доставки, тъй като в момента, да, ние се радваме, че руският петрол е по-евтин, но то доставките не са сигурни. Русия може във всяко време да ги прекъсне. Така че трябва да имаме достъп до световния пазар. Това, което служебното правителство направи, е да възобновим проекта за петролопровод Александрополис-Бургас, който всъщност дава възможност, т.е. дава достъп до европейско пристанище, което пък има достъп до световния пазар на суров петрол. Служебното правителство обаче обеща и нещо друго. Тогава вие се похвалихте за това, че сте убедили Лукойл да премести бизнеса си у нас и да започне да плаща данъци в България. Точно така. Тогава обещахте, че по 700 милиона лева на година ще влизат в хазната. Според Асен Василев, до октомври са събрани по-малко от 200 милиона. Къде са останалите 500, които вие обещахте? Трябва да питаме Асен Василев, защото докато ние управлявахме, от тези 200 милиона 160 сме ги събрали ние. Тоест в момента, в който ние договорихме с Лукойл да си регистрират бизнеса в България и да започнат да плащат данъци, ние авансово събрахме на две вноски тези порядка на 150-160 милиона. Оттам нататък стана смяна на служебното правителство с редовно и там никой не знае какво се случва, колко е платил, колко дължи и кога ще ги плати. Тоест искате да кажете, че Асен Василев, който отговаря за това приходите в неговия личен бюджет, който той е изготвил да се събират, не иска да си събере парите от Лукойл, така ли? Да, това, което това звучи още малко веднъж, странно. То не е странно, особено виждайки как защитават Лукойл постоянно. Виждайки и как по времето на тяхното предишно управление цените на горивата бяха 3,50, т.е. много над пазара. През цялото време Лукойл плащаше данъци в чужбина. Те дори не направиха опит да регистрират компанията в България. Т.е. те много целенасочено ги оставяха да се облагодетелстват от дерогацията, изключително в полза на собствениците на Лукойл, т.е. руските олигарси. Това, което ние направихме е да прехвърлим регистрацията на Лукойл в България. Сега, естествено, не могат да го върнат обратно, но това, което могат да направят е да не полагат необходимите усилия за събирането на всички данъци. Това те го правят. Тоест, виждаме една много силна зависимост на управляващите от Продължаваме промяната с, както казах, с руските олигарси, не само в петролния сектор, но и в цялата енергетика.
Лично аз очаквам, например, че скоро ще се върнем и към покупка на руско ядрено гориво, въпреки че имаме два договора за доставка. Вече са подписани на... за други. Още една важна тема, която исках да коментираме с вас. Вчера парламента създаде комисия, която да разследва договора, който вие сключихте с турската компания Боташ за достъп до турската газопреносна мрежа, през която България да си внася гориво, да си внася природен газ. Притеснявате ли се, че нещо може да излезе нередно от този договор? Абсолютно не се притеснявам. Този договор, както многократно съм обяснявал, е стратегически за България. Тоест, при положение, че ние се отказваме от руски газ, единственият друг източник е втечнен газ. Така че, за да го доставяме, на нас не трябва достъп до терминали. В Гърция в момента има само един терминал, Ревитуса. Булгаргаз с много усилия успя да се прибори само за 3 слота за тази година и има няколко договора с доставчици, които имат собствени резервирани слотове. Но аз искам да питам всички, какво става, ако на Ревитуса стане авария? Миналата година, например, един от големите американски терминали излезе в авария, т.е. 3 месеца не функционира и това нанесе сътресение на целия европейски пазар. Не само на България. Така е, но критиките към договора, който вие сключихте са, че България е сключила този договор с клаузата take or pay. Тоест, ние плащаме за този резервиран капацитет, дори да не го ползваме. Аз сме резервирали 1 800 000 000 кубични метра, което е повече от половината от потреблението на България на година. Това с неустойките и клаузите, стандартна клауза за всички енергийни договори. Тоест няма договор в света, който да не предвижда такива компенсации. Тъй като ответната страна поема много сериозни ангажименти да си блокира инфраструктура, струваща стотици милиони и милиарди за нас. И няма как те да блокират тази инфраструктура за нас. Ние да кажем, извиняйте, но тая година нещо не ни върви икономиката и няма да я ползваме. Може би до година пак. И така, нали, бъдете гъвкави и осигурявайте ни всички, пък ни плащаме, когато си искаме, както си искаме. И такива условия няма. В енергетиката всичко е дългосрочно, всичко се планира и всеки трябва да си прави правилните разчети. Планиране е този обем на база на очакванията на потреблението на българската икономика и на база на всички други сключени договори, включително отчитайки, че имаме 1 милиард от Азербайджан. Новият терминал, който се строи в Александрополис, който имаме също резервиран капацитет, който между другото е с закъснение вече от месеци, т.е. няма да влезе в експлоатация, както се предвиждаше от началото на следващата година. И останалото количество, отчитайки също и консумацията в региона, е резервирано в Турция. Като с този договор ние не само осигуряваме енергийна независимост на България, но и на цяла Централна и Източна Европа. Този договор де-факто позволява количество от Азербайджан да бъдат доставени до страни, които нямат достъп до морета. Това са страни като Унгария, това са страни като Сърбия. Тоест в момента ние, блокирайки този договор и опитвайки се да го блокираме, ние абсолютно ограничаваме достъпа, например, на европейската държава, като Унгария, които също иска да се... А получаваме ли средства за това ние от Унгария, че ние им осигуряваме достъп до турската мрежа? Ние предвидихме и паралелно с договор с Боташ се подписа и меморандума Стринг, който предвиждаше увеличаване на капацитета на свързаност на газопреносните мрежи между редица държави в Европа, така че през България да може да бъде транзитиран газ до Унгария, Румъния, транзитирахме Молдова. Ли вече? Това се опитвам да разбера дали получихме средства от това нещо или само българските граждани плащат заради унгарците, примерно. Всъщност, български граждани още не са платили нищо. Най-големите неустойки, нали имаме take or pay? Най-големите неустойки, които плащаме, всъщност са за гръцките терминали. Ако погледнете резултатите на Булгаргаз, ще видите стотици милиони платени в неустойки към Гърция, тъй като договора с Гърция няма такава гъвкавост, какъвто има договора с Боташ. Така че договора с Боташ е всъщност доста по-изгоден от това, което имаме, например, на Ревитуса. Финал. Но сегашните управляващи по някаква причина спряха този проект Стринг, т.е. те не работят по него. И както виждате, всички съседни държави започнаха да се спасяват поединично. Румъния сключи директен договор с Боташ.
Унгарците продължават да купуват от Русия, сключиха договор с Азербайджан, се опитат да ги транзитират по друг начин. Сърбия се спасява също по единично. Тоест, ние пропускаме възможност, не само да ни плащаме неустойки, ние пропускаме възможност да получим десетки, стотици милиони печалба от това, че имаме достъп до турската инфраструктура, но това по някаква причина не се прави и аз отново подозирам, че ще това е схема. Ще попитаме управляващите защо. Благодаря ви. Схема за доставка на руски газ. Няма благодаря ви за този разговор. Бившият служебен министър на енергетиката Росен Христов беше последният гост на Prime Time за тази вечер.